Имаме още малко време до рекламите, затова имаме време да приветстваме следващия зрител. Да видим той какво е забъркал, цимент или нещо друго. Здравей! Ало, здравейте! Добър вечер! Супер! Давай, че слушаме. Готин глас! Добър вечер! Обаче аз май ви чувам малко преди изобщо ние да сме си помислили какво да кажем. Да, съвсем малко преди да излучат на екрана, обаче сега всичко е наред. Да, няма проблем. Слушай ни по-добре от телефона. Най-лесно е. Намали телевизор, там ще има леко закъснение, но ще се справим. Откъде ни гледаш ти? През телевизията или през Twitch? През телевизията, да. Супер. И се обаждаш от София, така ли? Да, точно така. Добре. Как се казваш? Галя се казвам. Гали. Галя, май. Точно така, да. Страхотно. Супер, Галя, желаем ти успех в играта. Заповядай. Имаш ли идея какво правим? Наблюдаваш ли играта? Следиш ли я? Всъщност следя я, да. Последните 3-4 пъти гледах предаването и ми стана много интересна. И мисля, че мога да имам някаква представа какво да стане. Много яко, супер. Много се желаваме ти приятна игра сега. Така, сега ще стигне картината ви до теб. Мъничко намали още звука от телевизора. Няма да ни загубиш, защото ще ни чуваш през телефона. Има малко закъснение в образа, който ще гледаш, но няма проблем. Каква е идеята ти? В момента се намираме в общежитията. Ние тръгнахме тук да ходим до стаята на Хелена. Най-вероятно нашия зрител искаше да провери. Може да отидем към стаята и тогава. Да. Добре. Помниш, че там долу под леглото има една кутия, която от много дълго време искаме да отворим, между другото, но, да, но няма се с какво. Не ни се получава. А тя беше в... 102-ра стая беше Хелена, значи подсказваме ти точно така. Нека влезем директно в нея. Можем ли да влезем? Обаче има малко забавяне с картината, да. И... Има малко забавяне, нека това да не те притеснява. За съжаление, 102-ра стая в момента... А може би ни трябва нещо, за да влезем в... Не можем да влезем в момента в 102-ра стая. Тя е заключена. Тя е заключена. Тогава може да видим инвентара, който имаме. Да. Какво имаме точно? Да, гледаме го сега. Виждаме го в момента с малко закъснение при теб. Имаш ли идея какво търсим в инвентара? Ами всъщност имахме едно... Имаме ли запалка в инвентара? Имаме кибрит, но не и запалка. Кибрит имаме, да. Може ли да отидем да пробваме да запалим огнището с дървата? Аха. Примерно. Това е вариант. Можем да се разходим. Да пробваме. Значи се отказваш се... Добре. А няма проблем. Да. Отиваме при огнището. А тук ще се върнем малко по-късно, за да пробваме да влезем в стаята на Хелена. Точно сега. С кутията. Сега отиваме в Крайстчърч. И камината беше в трапезарията, ако не се лъжа. Май. То... На къде тръгваме? Помниш ли къде беше камината? В църквата или в трапезарията? Аз мисля, че в трапезарията, най-вероятно. Добре. Влязахме в църквата, но сега бързичко излизаме. След няколко секунди ще го видиш и ти. Насочваме се към трапезарията. Отиваме при... А също точно в църквата беше, да. Мисля, че беше в църквата. Не, ти гледаш малко закъснение. А в църквата ли беше? Ето сега е тук. Ето я. Ето точно тук в момента, където сме. От дясната страна беше... Ние в момента сме пред камината, точно така. Да видим дали ще проработи твоята идея. Имаме си кибрит. Само да ни поиска сега разпалки. Имаме, де? Дано не. Имаме много бумажки. Може ли да видим по-детайлно и да пробваме кибрита? Кибрита върху... Да. Вече... Върху дървата или то също няма никаква...
Ами в тази камина има тук някакви дървете, дърва и какво има още? Те и тези подпорки. Те може да действа. Но май не можем да направим нещо. Не можем да запалим огъня, Гали. Не можем. Не. Но тогава можем ли да видим, да видим какво точно има в инвентара? Колко предмети има и какви са? Добре. Това съм съвсем напречегател, но ако видиме в инвентар, може да се подсетиме за нещо. Да, невидимо мастило имаме, един хартиен, един фенер, който е свързан с една фигурка, след малко ще я видиш. Имаме две парченца от пъзъл, търсим още две парченца. Имаме ключ от стая, от стаята на Хелена. Имаме хартиената фея, която трябва да комбинираме с фенера. Той представлява... А добре, ни опитахме ли се с ключа и от стаята да влезем в стаята? Точно бяхме на път да го пробваме и решихме да се прехвърлим в Крайстчърч. Затова, ако искаш да се върнем бързо към университет. Извинявайте, но може да се върнем там и... Връщаме се много бързо там, слава богу, картата ни помага много бързо да се... Отиваме спокойно, няма проблем. Плюс това първият път винаги е стресиращо. Аз също съм звънял в телевизионни предавания и е малко особено. Какво усещането ти да се обаждаш? Да, слиша, че съм звънял и преди години в Интерактив. Верно ли бе? Да, То не почна с това, да не си... Спечелила ли си награди от Интерактив? Ами също спечелих едни игри. Е, супер. Тук да пробваме тогава ключа. Ключа? Вече го държим, да пробваме вратата. Нали имаме ключ? Имаме. Да. И мисля, че ще проработи. Ще проработи, да. Тя се оплежда. Обаче тя се услушва по-скоро. Е, да, разбира се, влиза в чужда стая. Вътре няма никой. Вътре сме. Ура! Помниш ли къде е кутията? Браво, бе, не прави нещо, бе! Кой там се обажа? Ами, подлеглото. Подлеглото. Вадим кутията, но имаме ли с какво да я отворим на този момент? Така. Ето е кутията с едно катинарче, което има нужда сигурно също от ключ или... Това е ключа с вратата. Нали имахме ключ? Да, обаче това беше ключа от вратата, която отворихме току-що. А тук ни трябва друг по-малък ключ, да, който се намира примерно в Дънгорите или Лейски. Да. И трябва да го намерим. А какво пише на самата кутия? Гравирана е с нещо, пише кутия. Май няма надписи, просто... Нищо. Не. Форми, декоративни елементи. Нека да разгледам останалата част от стаята. Ако може. Разбира се, влизали сме тук и преди. Мисля, че по някакъв начин използвахме лаптопа и който е там на бюрото. Но тук не се забелязва други активности, освен може би върху бикините, които стоят на... Не. Това да, би... прашки са. Сигурен съм, да, че има активност. Искаш ли да пробваме прашките? В смисъл да пробваме да тикнем върху тя. Да, ако има цяло активност. Имаме активност. Да пробваме. Момичетата носят ли все още много прашки, според теб? Еми, колкото знам, да. Напълно в стил Хелена. Мисля, че тя не одобрява точно този тип бельо. А не са ли малко неудобни? Еми, зависи, като им свиква свикнеш. Се. Всичко става. То със всичко се свиква. Самия шкаф, има ли нещо, което може да се види? Този шкаф до лаптопа, който е. Шкафа, който е до леглото. В смисъл бюрото всъщност, това не е шкаф от бюро. Добре, да видим тук. Има активност. Да. Може да го отвориме. Да, тя сега клякна пред него и да видим. Ето, писмо от Свети Едмунд. В писмото пише: Скъпа госпожо Бюгард,
Поздравление за приема ви в Свети Едмунд Хол. Сега трябва да вземете важно решение в кой колеж или университет да се запишете. Знаем, че това е наистина труден избор за млад човек като вас. Ние в Свети Едмунд Хол разбираме важността на решението и ангажимента, който поемате, за да се учите и обучавате за в бъдеще. Вярваме, че Свети Едмунд Хол предлага не само перфектно образование, но и развива личността на характера. 95% от сградите ни са напълно оборудвани и предлагаме на студентите си над 27 курса. Съветваме ви да посетите университета, ако е възможно. Ако още не сте взели решение къде ще запишете следващата есен, надяваме се, че поне внимателно сте прочели това писмо и обмисляте сериозно тази възможност. С най-добри пожелания и се надяваме да се видим, Свети Едмунд, на есен. С уважение, Джон Пако Евертън, декан. Писмото е написано на 24 септември 2005. Не знам по какъв начин би могло да ни помогне това писмо. Има и някакъв коментар. Има някакъв коментар от страна на... Да видим. Да видим. Това поздравително писмо от миналия месец. Значи Хелена наистина сега започва. Това... Писмото от миналия месец, значи Хелена не я лъже. Да. Да, т.е. съмненията значи, се изместват. Да тук. Ние търсим един от студентите, с които се провеждат тези експерименти, и се съмняваме, че един от тях прави някакви мръсни игри. Очевидно това не е Хелена. Да. В момента това писмо ни подсказа, че така разсея съмненията, които ние имахме относно Хелена, в чиято стая се намираме в момента. Добре. Гали, Гали, остани да ни гледаш още дълги години. Още дълги години. Радвам се, че сме стари приятели. Поздрави на твоя другар отзад, който подсказва. Чао, брата. Приятна вечер и успех в играта. Благодарим ти много. Моля те, пиши на winners@nexttv.bg. Искаме да ти изпратим една хубава награда за спомен от предаването. И ви каним някой добре, път тук, каним ви някой път тук на живо в студиото. Да се запознаем на живо. И не забравяй трите имена, телефон и адрес. Да, на winners@nexttv.bg. Ако можем си малко ще го покажем. Три имена, телефон и адрес. Чао, чао, всичко добро. Така. Рекламки сега. Да, едни реклами, защото малко изоставаме с тях и продължаваме нататък.